Оставаме на вълната на адреналина. Кръвта във вените продължава да кипи и напрежението расте. Не защото ще скачате с бънджи, а защото тези трима юнаци ще атакуват мрежата в опит за стрелба с топка с най-висока скорост. Начало. Готов е, засилва се и бум! 116 км в час. Каква скорост само! Добре, че нямаше вратар. Това ми се видя бавничко. 109. Опит номер 3. 125 км в час. Това наистина е добра скорост. Изстрел в левият ъгъл с 119 км в час. Неспасяем удар. Този беше още по-добър. 120. 110. Бележът спад. Страхотна техника. Направо скъса мрежата. 127 км в час. Дали това е победителят? Още един топовен изстрел. 129. Да го видим забавено. Направо издъни вратата. Каква засилка! Чак от вратата на студиото и само 109 км в час. Всички се измориха вече. Прас и 118 км в час. Ето го и най-добрият за сега. Този път закова 121. Новият рекорд на Гинес по стрелба с топка на закрито е 129 км в час и принадлежи на Хавиер.